Здравейте, приятели! С какво ще ви занимая днес? Ще сравним две опции в хорарен въпрос. И ето това е, което имам да ви покажа. Какво е това? Това са различни видове вежди. Да, точно така. Приятелка ме попита с кои вежди ще се чувства по-добре. С нейните натурални или с изкуствено направени. Какво правим в такъв тип въпроси? След като ни го зададат, най-напред питаме човека сам да постави опциите на първо и второ място. В случая на моята приятелка, тя постави изкуствените или новонаправените вежди на първо място, а своите естествени на второ. И сега ще ви покажа как правя анализ на тази карта. Първо, управителят на асцендента винаги ще представлява първата опция за вежди, защото всяка една промяна, свързана с външния ни вид, винаги ще засяга първи дом. И така, първата опция се управлява от Стрелец, което означава, че е Юпитер. Юпитер е в Близнаци в седми дом. В Близнаци Юпитер е много слаб. Той е в изгнание. Сега, това са новите вежди. Как да намерим втората опция? Първо поглеждаме отново първи дом. Има ли планета, която да отстои на до 5 градуса от асцендента и да стои там и да е в същия знак? Няма такава. Ако ли имаше, щяхме да я ползваме за втората опция. Но щом няма, пристъпваме към следващия знак след този на асцендента. Следващият знак е Козирог. Така. Какво правим с този Козирог? Търсим неговия управител. И това е Сатурн в Овен. Ето го. Сатурн в Овен се явява опцията с настоящите естествени вежди и в този знак планетата обаче е в падение. Тоест слаба е, но все пак е една идея по-добре от Юпитер в Близнаци, въпреки че Сатурн се води и вредител, т.е. допълнително ще му дадем един малък минус. Сега, как процедираме по-нататък? Трябва да погледнем и къде се намира една точка, наречена Парс Фортуна. Тя ни показва за какво мисли Кверента, къде е съсредоточено изцяло вниманието му. Тя е в Овен. Ето тук виждаме на градус и 56 минути, което означава, че е в съвпад с едната опция, с Сатурн. Значи все пак тя мисли точно за зададеният си въпрос, което е чудесно. Картата го потвърждава. Какво остава да направим? Сега остава да видим как емоционално се отнася питащият към едната опция вежди и другата, съответно. Луната ще ни даде това. Взимаме Луната, виждаме, че тя е във Везни. И сега ще поставим всяка от опциите, т.е. всяка от планетите, представляващи вежди, в Везни. Ще започна с Юпитер. Юпитер във Везни се явява всъщност Перегрин, т.е. тя е неутрална към тази опция и това са изкуствените вежди. А ако поставим Сатурн, съответно, във Везни, той екзалтира там, т.е. тя ги вижда даже доста добре, даже по-добре от реално начина, по който изглеждат. Така че към момента като заключение от този въпрос можем да извадим следното, че тя няма смисъл да си прави корекцията, защото няма да е толкова доволна от нея. Благодаря, приятели! Надявам се, че това ви е полезно. До скоро!